Така, значи ние сме готови да продължим с една така нашумяла напоследък тема, бих казала, машин лърнинг. И днес за машин лърнинг ще ни говори Стефан Добрев. Тук искам да разкажа сега една история, защото така всеки път много ни е трудно да измислим как да представяме презентаторите. Аз за първи път се запознах с работата на Стефан далечната, много далечна 2007 година, когато Стефан заедно с неговия екип участваха на едно състезание, измислиха супер яка идея и станаха първи. Няма да правя допълнителна реклама на това състезание, но просто това е като пример как Стефан винаги е бил супер креативен, винаги измисля яки неща. Той в момента е един от основателите на ST6, компанията, където също се занимават с много яки неща. Също така, тъй като говорим, че това е 20-то юбилейно издание на Open Fest, с Стефан обсъдихме той кога за първи път е дошъл на Open Fest и така нататък. И всъщност той е преди 19 години, той е дошъл за първи път и също много му е харесало. Това не му е първа презентация, така че така, или идва като посетител, или идва като спикър и ни представя много интересни, и ни говори за много, много интересни теми, така че сега му давам думата на него да си говорим за Pragmatic Machine Learning. Добре, много ти благодаря за милите думи и благодаря на всички 450 човека, които станаха в неделя след обяд да слушат моята лекция. Изтупах с тази стара тениска 2018 от Open Fest гардероба, реших да я облека. Да, защо обичам аз да идвам на Open Fest? Защото се виждам с такива готини хора, които най-вероятно един път или два пъти в годината мога да видя и да науча нещо много интересно от тях. И малко повече за мен и от мен си. Нали, моята мисия е да боря лошо написан софтуер, както аз го наричам, да боря ентропията в софтуера. И вярвам, че няма непостижими неща, просто нещата, които са по-трудни, отнимат повече време. В момента съм основател на ST6, което е софтинг консултинг компания, която занимава с изработката на висококачествен софтуер. Някой може би се е чували като компанията, в която хората сами си определят заплатите, да, това сме ние. Но днешната лекция е за машин лърнинг и исках да направя малко стъпка назад и да ви кажа реално какво представлява машин лърнинга. Имаме голямата umbrella, нали, големия чадър, който се нарича Artificial Intelligence, който означава да накараме компютрите така, че те да са по-близки до нас, по-близки до хората и да имат нещо, което е имагинерното нещо, наречено изкуствен интелект. Под множество на изкуствен интелект е машин лърнинга или на български, колкото трябва да се прочупиш езика, е точно така, машинно самообучение. Това е, нали, както казах, под множество на изкуствен интелект, където хората даваме структурни данни на машините и ги караме да изпълнят някаква определена задача, която ние искаме да изпълнят между за нас, без ни да трябва на ръка да енкодваме някакви алгоритми в условията на задачата. И под множество на машин лърнинга е така наречен deep learning. Какво представлява deep learning или дълбоко самообучение на български? Това е възможността да използваме машин лърнинг, но с невронни мрежи. Тоест, опитвайки се да моделираме начина, по който работи човешкия мозък, звучи абстрактно, да изградим пак някакви алгоритми, които да позволят на машината да взима решение вместо нас. И защо са дълбоки? Защото се моделират много, много слоеве в невронната мрежа и оттам идва името Deep Learning. В частност, тази презентация ще е изцяло за Deep Learning и сега ще разкажа за някои от домените, в които може да се ползва Deep Learning. Първият и най-популярен, може би, е Computer Vision, чрез който показвате снимка или видео на програмата и тя се опита да разпознае какво има на нея. Другия популярен е за обработка на текст или така наречени NLP, Natural Language Processing. Тоест, захранваме някакви данни, масив от данни в текстов формат модела и той извършва някакво действие за нас, като самаризация на текста, извличане на ключови думи и така нататък. Друг популярен домейн е аудио. Ако ползвате Siri или някакъв друг гласов асистент на телефона си, той има speech recognition вътре и по този начин е обучен с deep learning модели да разпознава текст. Друг популярен
домен за machine learning е table data. Т.е. имате някакви данни, най-вече в CSV или в някаква база данни, си го представете. И вие може да рънвате някакъв prediction върху тях. Има и малко такива по-екзотични домени, като Recommendation Systems, Point Client и Graphs. Нали? Recommendation Systems са, представете си Amazon, отивате на сайт на Amazon, поръчвате, слагате си нещо в кошницата и Amazon автоматично веднага ви предлагат, тия три продукта също са популярни. Point Cloud е за моделиране на 3D точки в пространство и разпознание на предмети в 3D пространство, а Graphs са моделиране на графични бази данни, Facebook много често го използват, използвайки техния граф от мрежа и връзки на хора. И може би най-горещата тема в момента в машин лърнинга е комбинирането на няколко от тия домена, в случая текст и имиджес, т.е. тексти и картинки. И може би сте чули напослед така популярния Stable Diffusion алгоритъм, който позволява на хората да напишат някакъв текст и той им генерира снимка. OpenAI имат същата алтернатива, която се казва DALL-E. И това е в момента най-ход темата в това пространство, където позволява на всеки човек, буквално всеки, да напише едно изречение и да получи висококачествена снимка, генерирана от машин лърнинг модела. И това поражда един нов така събсет от програмисти, които се наричат prompt engineers, т.е. софтуер инженер, който занимава с това да пише промптове за компютъра. Нека сега да поговорим малко повече за какви са подзадачите за Computer Vision, защото демото, което ще покажа след малко, е цяло фокусирано в Computer Vision, т.е. най-популярният домен за Deep Learning. Първата е класификация. Имате някаква картинка, в случая балоните горе във вашо ляво, и показваме тази снимка на компютъра, и той трябва да каже, ами на тази снимка има балони. Звучи, нали, много просто и лесно, той разпознава балони. Има обаче нещо по-сложно и това е под него, снимката долу ляво ваше, което е Object Detection. Компютъра, освен че трябва да познае, че на снимката е балони, трябва да загради по един правоъгълник около всеки балон и да каже, тук на тия координати има балон. И в случая виждате, той е намерил 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 балона на снимката или 7 по-скоро. И това се използва, нали, това е друг модел, който се нарича Object Detection. Следващото ниво, което може да се надгради над Object Detection, е Semantic Segmentation. Тоест, освен че заграждаме правоъгълници около предметите, които ни интересуват, ние очертаваме, вижте, пиксел по пиксел, балоните вече са сини, нали, не са черно-бели, както бяха добре, балоните вече са сили, и компютъра е разпознал реално пикселче по пикселче, къде се намира балона. Тоест не само правоъгълник колко балона, а буквално на пиксел ниво, къде е балончето. И може би най-сложната задача от Computer Vision задачите е така наречен Instant Segmentation. Тоест, освен че трябва да познаеш точно къде е балона пиксел по пиксел, трябва да познаеш и реално колко балона има на снимката и кой зад кой. Тоест вече имаме и някаква разпространение в пространството, къде се намират отделните предмети и може би най-якото нещо е долу в дясно, където виждате Instant Segmentation примера и всеки балон е оцветен в различен цвят. Около него има правоъгълници, има лейбълче за всеки балон, че това е балон. И реално ние знаем буквално вече много лесно и отчетливо, може да видим, че на снимката има 7 балона, защото има 7 цвята. И точно този модел Instant Segmentation е нещо, което и Semantic Segmentation, като цяло Segmentation домена, е това, което се използва примерно в Tesla Full Self-Driving за разпознаване на предмети и на неща, които вижда колата. Има и други по-екзотични домени за Computer Vision и за задачи, които трябва да свършат. Ще ви дам още два примера, за да придобиете още по-дълбока представа какво може да се направи. Първото нещо е Kimpo Detection. В ляво виждате Rafa Nadal B сервис на Roland Garros от 2011 година. И алгоритъмът какво е направил? Разпознава ключови точки в поведението на Рафа и вижда примерно, нали, къде му е лявата ръка, къде е ставата, глезена къде е, коляното къде е. И това нещо може да се използва за повторен анализ, нали, да се следи, нали, примерно Рафа, кога би най-добрия сервис, как точно му се движи ръката и кога удря с най-висока скорост. Същото нещо се използва, ако има фенове на футбола, нали, при варове, при когато се, нали, се би начален удар и
кръгчето около началния удар на терена се показва някаква реклама или се сменят динамично рекламите по терена. Това пак е направено с Computer Vision и в частност с Keep On Detection, където са намерени определени части по терена и са оградени. Друго модерно нещо, особено сега в Instagram и така нататък, е да се прави така наречен Style Transfer. Какво става? Виждате Лео Ди Каприо отдясно, имаме снимка на него, нормална снимка от някакви награди, които е взел. И после имаме Machine Learning модел, който е обучен да рисува като Ван Гог. Как е обучен? Ами показани само всичките снимки, всичките картини на Ван Гог. Той е видял какъв подход използва Ван Гог за да рисува. И реално ние блендваме тези две неща. От една страна имаме снимката, от другата имаме начина по който рисува Ван Гог и правим портрет на Лео Ди Каприо, все едно го е рисувал Ван Гог. Исках да ви поговоря още малко за какъв е типичният Machine Learning Life Cycle. Колко от вас се занимават с Production и Machine Learning? Да, две ръце. Много се радвам, че повечето хора не се занимават и сега ще им отворя вратата колко е интересно това нещо да се направи. Това е така доста на хай левел. Какво се случва, когато захванете един Machine Learning проект? Първо почваме с данните. Нали, трябва да намерите някакви данни, да ги съберете, да ги почистите евентуално и да ги подредете в вид удобен за коренуване, както се казва. След това ви трябва някакъв модел, който да го захраните с тези данни и да го обучите, да го трените, така че той да ви дава резултатите, които очаквате. И много е важно още началото много бързо направите някаква първа итерация и да деплойните модела си, колкото и глупав е неточен да е той, да го деплойните на продъкшн, защото, както вече разбрахме, най-доброто тестване се случва на продъкшн. Всичко друго е бош в работа. И то цикъл почва да затваря. Идват нови данни от продъкшн, вие пак ги почиствате, може се случи да данните да почват да се отклоняват и да се разминават с той, което ви да очаквате. Това се казва data drifting. Данните ги захранвате към модела, вкарвате последващи оптимизации на Machine Learning модела, т.е. става си е по-добър, почвате да пак го деплойвате, почвате да вършенвате моделите, да мониторвате как се представя в продъкшн и това колело се върти до плюс безкрайност, докато проекта, по който работи, съществува. И преди да влезем в кода и да направим нещо практическо, иска да поговоря защо кръстих лекцията Pragmatic Machine Learning. Същия успех може да е кръсти и Machine Learning for Noobs или Machine Learning for Dummies. Но когато кажеш Pragmatic в контекста на Software Development, има една определен контекст. И това е така нарече Pragmatic Programmer книгата, която е така като библия за добрия софтуерен инженер. И затова сега ще обясня защо съм кръстил лекцията Pragmatic, защото в тази лекция ще се фокусираме да доставим стойност от край до край, т.е. от писането на първия ред код до деплойването на Machine Learning модела в Production. Друго нещо, всичко това, което виждате четири точки, са цитати, които аз съм извадил от Pragmatic Programmer книгата. Друго много важно е, че инструментите, които използвате, те усилват вашия талант. Тоест, добрия разработчик се познава по инструментите, които ползва и те са много важно нещо от арсенала, с който разполагате. Затова винаги вие трябва да сте на штрек, винаги да сухтите какви нови инструменти се появяват на пазара, а не сте като коне с копаци да си ползвате той, което си ползвате от 5-10 години. Друго много важно нещо е бързия фидбек луп, т.е. бързата обратна връзка. Затова, както ви казах, много е важно, възможно най-бързо да депойните някакъв модел на продъкшн и да почнете да получавате обратна връзка. Това важи за всеки софтуер, който пишете. Колкото по-бързо го депойните на продъкшн и почнете да вземате обратна връзка от потребителите, толкова по-добре. Няма смисъл да стоите над 2 години в изолация, да не го показвате на никой. Никой не печели от това нещо. Напротив, направете нещо грозно, неприятно, пуснете го, ще получите обратна връзка и ще видите, че има с какво да го подобрите. И последен съвет, и това е първия съвет реално от книгата Pragmatic Programmer, винаги трябва да ви пука за това, което правите. Ако просто не го правите от сърце, от такова го правите като работа или като задача, най-вероятно и крайният резултат няма да е добър. И до тук спират моите изляния по темата. Сега ще влезем в кода и ще си правим каквото искаме, както казва един класик.
За тази цел ще трябва да си сцапаме ръцете, буквално и преносно, слайдвам надясно. Не знам, вижда ли са шрифта добре ли? Окей, добре. За някой не е окей, за другия е добре. Ако някой много изпещи и не вижда, ще го дигна още малко шрифта. Какво представлява това? В момента съм отворил Visual Studio Code и съм стъпнал един проект. Има един Jupyter Notebook. Сега няма да ви разказвам какво е Jupyter Notebook. Но това е един инструмент, който позволява интерактивно да ръмвате код, да ръмвате Python код. Python е езика за machine learning. Ако някой занимава професионално с machine learning, няма как да ни ползва Python. Така че това е една от причините Python да става си е популярен. Другата причина е embedded development, за който се ползва Python. Така, ще ползваме Python, ще ползваме VS Code, ще ползваме Jupyter Notebook и ще ръмваме интерактивно код в VS Code. Това, което не виждате в момента е, че то project е сетъпнат с Poetry. Poetry е един package manager, най-новия package manager, Python като един стар език от 91-а. Естествено, има повече от 3 package manager-а, нали, което е ужасно, но това е действителността. Понеже ние трябва да сме фенси, ползваме най-новия, най-модерния, който адресира доста от проблемите на другите тулове, но пък има и своите гради, но в случая върши работа. Сетъпнал съм един проект с Poetry, добавил съм някакви депенденсите, които ще ползваме и ще ви покажа след малко и проектът е готов за ръмване. Както и казах, първата стъпка е да опознаем родината. В случая родината е да опознаем данните, с които ще работим. И понеже споделихме, че трябва да си сцапваме ръцете, съм подготвил един дейтасет, който се казва TrashNet. Какво представлява TrashNet? Той е в GitHub, Open Source Dataset. Представлява 2527 снимки на Букук. Букук, който е разделен в 6 категории. Стъкло, хартия, картон, пластмаса, метал и общ Букук. И нека да почнем и да го видим за какво става въпрос. Реално, аз съм си го свалил дейтасета. Ако отворите от GitHub линка, има един линк в Google Drive. Аз съм свалил Dataset Resized дейтасета, който е същия като оригиналния, но снимките са по-малки като размери. В оригиналния дейтасет е около 3-4 гигабайта. Сега няма да го свалям. Свалил съм въпросния дейтасет при мен и буквално съм го разархивирал, в момента няма да ръмвам тази клетка, но съм го разархивирал в папката Data, TrashNet. И хамалския начин да гледаме какви снимки има, какво случва, да ги отваряте тук една по една снимки, да гледате това са снимки на картон, снимки на стъкло. И това нали не е много по-различно, това да си ги отворите в Explorer или в Finder и да ги разгледате снимките. Как обаче да подходим малко по-систематизираме, ще използваме правилния тул, както ви казах. Има много тулове, които ви позволяват да си менеджирате на дейтасетите, но аз ще ви покажа един от тях, който се казва 51. Защо ви показвам? И първото, защото е open source тула. Нали, на OpenFest няма как да ви показвам нещо, което не е open source. Всички тулове, които ви показвам са open source, включая и VS Code и моята презентация. Това нещо ще ги публикувам веднага след като мини толка, така че тя ще може да ги разгледате. The 51 е такъв инструмент, който интерактивно ви позволява в Jupyter ноутбука да разглеждате вашите данни и да правите някакви изводи за тях. Връщаме се обратно в кода, импортваме някакви неща, които ни трябват. В случая казваме, че дейтасета ни се казва TrashNet, пътя към него е /data/TrashNet, тръвам клетката, това се изпълнява и сега ще заредя дейтасета в 51. Като какво казвам на 51, това е по-интересният ред, тук имам някои ифове, ако вече дейтасет съществува да го лодни, но по-интересното е на 51 казваме заредиме картинките, грубо казано от тази директория, като използваш Image Classification Directory 3. Това какво означава? Означава, че класовете на имиджите са, както се казват, папките. Тоест всички снимки в папката Cardboard са картон, всички снимки в папката Plastic са пластмаса и така нататък. И после казваме Launch, пускаме тази клетка, 51 стартира, ръмва и вижте какво получаваме. Получаваме този интерактивен инструмент, който ни позволява да разглеждаме всичките снимки.
Като по-готиното в момента е, че от тук можем бързо и лесно да филтрираме класовете, които ни интересуват. Нека да скрият това дърво, за да виждате по-добре. Може да гледате класовете, които ви интересуват и да си ги филтрирате много бързо, лесно, интерактивно. Друго, което може да направим е да видим колко добре е балансиран този дейтасет. Като кликна на графичката отгоре, виждаме, че имаме 594 снимки, които са горе-долу се вижда, които са хартия, 501 стъкло и, за съжаление, само 137 от общ буклук. Това като цяло не е много добра практика, както в живота, така и в данните за machine learning, diversity-то е много важно. Трябва да имате разнообразие от снимки, различни предмети, в случая, нали, когато говорим за computer vision. Така е хубаво и категориите в дейтасета ви да са добре балансирани. Както виждаме, в нашия случай не са толкова добре балансирани, но ще свърши работа. Това, което може да подобрим за бъдеще, е да добавим малко повече снимки за траш, нали? Така че също общия буклук да се балансира. И това е първото нещо, което може да направим с 51, да заредим снимките и да почнем да ги разглеждаме. Така, следващото нещо, което е хубаво да направим, е да изчислим метаданните за нашите снимки. Какво представляват метаданните? Сега ще ръна клетката и ще ви покажа какви метадани генера 51 за нас. Метаданните, които той генера, са width, height и number of channels за всяка снимка. Width, height е ясно, дължина и ширина на снимката. Number of channels са колко канални са снимките, колкото банално значи. Означава дали са монохромни или дали са с три цвята RGB, red, green and blue. Така както виждаме нашия дейтасет, ако ги разпъна, това не се вижда много добре, съжаление, но повярвайте ми, пише 512. Хайт е 384 за всички снимки. Всички 2527 снимки имат уит 512 и хайт 384, т.е. като размер снимки този дейтасет е доста хомогенен, което го очаквахме, защото, както видяхме, свалихме ресайзнатия дейтасет и всички снимки са триканални, т.е. са цветни, имат red, green and blue. Друго нещо интересно, което смята 51 за нас е MIME типа. Всички снимки са JPEG, както виждате, и колко са големи снимките. Има много малки снимки, които са 6 килобайта, има и по-големи, които са 58. И ако искате да видите кои са по-големите снимки, ето ги вижте някакви снимани вестници. И понеже на тези вестници има много картинки, всъщност това са някакви брошури дори. И понеже са много цветни, естествено килобайти са по-големи, защото компресията не е сработила. Това беше изчисляване на метаданните с 51. Както виждате, вече почваме доста по-добре да опознаваме дейтасета, с който работим. Сега следващото нещо, което ще ви покажа, е ще изчислим колко е уникална всяка снимка. Ръвваме пак на 51 Brain, Compute Uniqueness върху снимките. И това ще изчисли един... ще пресметне колко са уникални всяка от снимките и ще ни предоставя така наречен Uniqueness Score. За какво се ползва това нещо? Ползва се, защото, както ви казах, снимките е хубаво да са различни. Колкото са по-дайвър снимките, толкова по-добре. Така че ние пресмятайки колко е уникална всяка снимка, може да решим да махнем тия, които не са уникални. Пак отляво, вече в примитив, си имаме още едно нещо, което е uniqueness. И сега може да видим реално кои са най-уникалните снимки в дейтасета. Ето ги. Това за него са най-уникалните. Може да видим и кои са не толкова уникалните снимки, като филтрирам. И очакваме, че нещата, които ще видим в момента, ще са доста близки. И както виждате, съвсем очаквано има някакви снимки на картон, които са буквално едни и същи. Единствената разлика е, че примерно тая тук малко картон не е сниман догоре. Има някакви писма, пликове, пластмаски, които си приличат. Две абсолютно еднакви снимки на пластмасова бутилка, която забележете. В един случай е казано, че е пластик, а в другия случай е казано, че е глас. Тоест ето ние с
Много лесно успяхме да намерим проблем в снимките, с които разполагаме. И сега мое лесно отим да го фиксним, като изместим тази бутилка. В случай аз не съм много сигурен. Е, това вече тук трябва домейн експерти да поговорят, но да кажем, че всички сме домейн експерти по буклука. И тази снимка на мен повече ми прилича на пластмаса. Така че аз лично бих изтрил снимката, която е от глас. И бих направил дейтасета да е малко по-добър. Така. И до тук приключва демото с данните. Ако се върнем обратно към презентацията, сега е време да говорим за модела. Както ви казах, има и дейта, имаме модел, имаме и деплоймент. Дейтата е минахме, сега да поговорим малко за модела. Какъв машин лърнинг модел ще ползваме? Ще ползваме така наречен Lightning Flash Framework. Но какво реално представлява Lightning Flash Framework? Ще почна малко по-назад. А това е, че най-отдолу стои PyTorch фреймворка. В момента, подобно на, вижте колко интересно, подобно на какво случва в уеба, и там е борба между React.js и Angular, и нали, в момента React побеждава, в машин лърнинг системата, екосистемата, имаме два основни големи популярни фреймворка. Има и други, но два са най-големите. TensorFlow и PyTorch. TensorFlow е от Google, пък PyTorch е от Facebook. И пак, не знам що те е случва, но в момента PyTorch е по-популярният фреймворк и всички нови пейпери, които се публикуват, всички нови модели, които се отварят open source, са базирани на PyTorch, така че в момента тенденцията е парч от PyTorch да е the one true framework, ако правиш machine learning. Какво представлява PyTorch? Ами, в кавички е лесен фреймворк за писане на machine learning модели. Защо казвам лесен? Ами, защото е направен много инспириран от Python. Какви модели има в Python за работа с функции, с класове, функционално програмиране. PyTorch е доста инспириран от дизайна на Python като концепции. Казах ви, че не съм ви казал, но сега ще ви кажа, че е future proof. Първо, защото в момента всички пейпери е най-популярен, грубо казано, което е една добра индикация, че е future proof PyTorch като фреймворк. Друго важно нещо е, че от миналия месец е част от Linux Foundation, т.е. всичките пари, които се наливат в Linux Foundation, и ще има governance от там, където всички, които се интересуват от това PyTorch да работи и да става все по-добър, това включая Tesla, включая Facebook и така нататък, всички, които го ползват, Microsoft също, имат идея, нали, имат инсентив, имат желание PyTorch да продължава. И не на последно място, екосистемата му е доста богата, има много неща написани на него. Както казах, най-новите модели, Prono Stable Diffusion, първичната имплементация на PyTorch. Така че, ако почвате нещо през 2022 с Machine Learning, по-добре да е PyTorch. Над PyTorch има така наречен друг фреймворк, който се казва PyTorch Lightning, или отскоро бе преименуван само на Lightning. Какво представлява този фреймворк? Този фреймворк е най-добрите практики, които хората, които са писали PyTorch от комьюнито и са видяли, че нещата има повторяем код, има патърни, които се повтарят във всеки проект, са опитали да ги изнесат и да направят един фреймворк, който дава по-голяма гъвкавост. И той имплементира всички най-добри практики, които може да си представите. Това включая по-добри метрики, чекпоинтинг, които да ви запазват модела на къв стейт в момента. Позволява ви да ръмвате дистрибутирано ваше машинори модел на нови машини, на различни видове акселератори, като GPU-та, нали, видеокарти, TPU-та, Tensor Processing Unit от Google и така нататък. И това е буквално с писане на един ред код. В PyTorch това е малко по-сложно, ако ползвате low-level API-ти. И над PyTorch Lightning имаме Lightning Flash. Пак е от същите хора, които са направили PyTorch Lightning. Lightning Flash е едно доста high-level API, което е много добро за начинаещи, такива като мени и такива като вас, без изключая двамата човека, които се занимават професионално с това нещо. И ви предоставя това API на високо ниво, така че ви е лесно и бързо да стартирате, да се научавате какво може да правите с Machine Learning. Якото му е, че ви предоставя и унифициран API, независимо дали ще ползвате нещо за текст, за снимки, за
табуларни данни и API един и същ на Lightning Flash, и ви позволява бързо и лесно да правите прототипи. Точно и това ние ще използваме в момента. Връщаме се обратно в кода и може би сега може би малко да увелича. И какво имаме в момента? От Flash Image, това е Lightning Flash Oracle, импортвам два класа. Един се казва Image Classification Data, другия се казва Image Classifier. След това се правя Data Model. Какво му казвам? Казваме Image Classification Data на класа. Генерираме, грубо казано, данни от този фолдър. Фолдъра използвам същия фолдър, който беше страшният, казваме от Train Folder. Друго важно нещо, казваме какъв е Validation Split. Понеже нашия дейтасет беше един, нали, не беше разделен на данни, които ще ползваме по време на тренинг и данни, които ще ползваме по време на валидация, колко е добър модела. Използваме добри практики, които са наложили да се разделите този дейтасет по някакъв начин. Като добра практика да се ползва, нали, едно към 4, т.е. една пета от дейтасета да го използваме за валидация от всичките 2527 снимки, една пета 500 снимки, грубо казано ще се използват за валидация, а другите 80%, другите 2000 снимки ще се ползват машинен лърнинг модела да се обучава. След това казваме batch size 32. Какво означава batch size 32? Означава, че представете, това са 2527 снимки. Ако ние ги процесваме всяка една по една, ми очаквано ще стане бавно. Затова каква е добрата практика? Ми събираме няколко снимки заедно на куп и ги подаваме по този начин на machine learning модела, за да стават нещата по-бързо. В случая този batch size казва колко снимки заедно да пакетираме и да ги покажем на machine learning модела. Аз съм избрал числото 32, защото моята машина съвсем едно, има, както знаех, Unified Memory модел и има 64 гигабайта, т.е. може да поеме този batch size от 32, зависимост после ви на каква машина се ръмвате, може да ви е твърди малък batch size или твърди голям, трябва да експериментирате и да видите кое би работило за вас. И последно, Number of Workers 0, това е един семихак, понеже съм на Mac и под Mac мултипроцесинга в Python има леки драми, така да го наречем. Казвам му, когато изчиташ снимките от диска, не дей ползва паралелни лъркари да изчиташ снимките, ми ползва една нишка. Ако се използват повече, евентуално ще стане по-бързо, но поради това аз на каква машина съм, тук не мога да използвам някакво по-голямо число. В идеалния случай трябва да сложите число, което е равно на броя на процесори, които има вашата машина, което също може да се вземе динамично от OS модула в Python. Това са ми данните, които имам. Следващото нещо е модела. Какво правим на модела? Ми казваме Image Classifier, т.е. ще класифицираме снимки. Колко са класовете? Ми класовете са те, които е нашия диета модул ни е върнал. В нашия случай са 5. Как разбира, че са 5? Ми обхожда Image Classification Data from Folders, нали, обикаля топ-лево фолдърът и вижда, всъщност са 6 класа, вижда, че има 6 класа и ги слага. По същия начин му подаваме и лейбълите, които ще ползва Image Classifier. Като ги вземем от лейбълите от Data модула и вече имаме данните, имаме модела и единственото, което трябва да направим е да пуснем трейнера, т.е. да стартираме Machine Learning обучението. Какво правим? Импортваме си пак от Flash трейнера и му казваме, създаваме нов трейнер и fine-tune го. Fine-tune този модел, който е мини към този модел, към тези данни, които сме предоставили. Какво интересно, което виждате тук е, че аз в момента никъде не съм казал каква невронна мрежа ще се използва, защото по дефолт Lightning Flash има, да кажем така, safe default, има добри дефолти, които ще изберат някаква невронна мрежа, която е много бърза. След малко ще ви покажа коя е тя. И сега, ако всичко е точно, натисна play бутона да стартирам тази клетка от Jupyter ноутбука. Изкарваме, че има TensorFlow. Вижте какво почва да се случва. Моя machine learning модел почва да се обучава. Но това, което е интересно е, че вижте, това обучаване става много бавно. В момента, за да минем една епоха на machine learning, какво означава епоха? Да претарашим всички снимки от дейтасета, всички 2527 снимки, да се извърти machine learning модела през тях, да се опита да се обучи на база на данните, които е видял.
и да стане по-добър. В случая обаче това случва много бавно. Защо? Защото по подразбиране, ето тук ще върна малко по-нагоре, по подразбиране той използва CPU-то на машината. Не използва видеото, видеокартата, а използва CPU-то. И това, което е ключово обаче, забележете тази линия, GPU available true. И отскоро от PyTorch 1.12 има бета support за, между Alpha и бета support за MPS, те го наричат device или backend. MPS какво означава? Означава Metal Performance Shader в Mac, по-скоро в Apple Silicon, което е така новия начин да се пишат шейдери, т.е. да ръмваш код на GPU-то в Mac и той да става бързо и ефективно, базирайки се на техния къстъм силиконов чип, нали, който имат те. Та, какво трябва да направим, за да си ускорим модела, защото, както видяхме от Pragmatic Programmer, е много важно, итерациите са много бързи, а в момента нашите итерации изобщо не са бързи. За минута е 30, сме на 60% от това, от първата епоха, още сме на нулевата епоха. Връщам се тук, спирам го и казвам на акселератора, на тренера, използвай, автоматично се опита да отгатнеш кой е най-добрият акселератор, който мога да ползвам аз. И той, както видяхте тук, той е намерил, че имаме MPS акселератор, т.е. видеокартата на моя Mac ще използваме. И сега, ако пуснем, нещата трябва да почнат да се случват малко по-бързо. Ето, виждате в момента колко по-бързо почва да работи. Буквално за 30 секунди ще извърти една епоха на всичките снимки. Тоест само с една промяна, само на един ред, тоя код стана, може би, 10 пъти по-бърз. Сега за 20 секунди ще минем, преди ще да отнеме 2 минути и половина да ги претарашим. Ние вече сме на втората епоха. Това е благодарение на, пак ви казвам, на фреймворк, който ползвам и нещата, които може да направим. Това, което сега искам да ви покажа е как да следим как се представя Machine Learning модела. За тази цел, по подразбиране в Lightning Flash се съпортва TensorBoard и TensorBoard output-а. И никво може да направим, ако ви покажа в момента дървото. Не това. Ако ви покажа файловото дърво, ще видите, че той ни генерира една папка, която се казва Lightning Logs. И версия 0 беше тази версия на модела, която тръгнахме на CPU-то и беше бавна. Не успяхме да извъртим една епоха дори. Версия 1 е вече версията, която тръгваме на GPU-то и в момента сме дори на третата епоха там. Как да видим как се представя нашия Machine Learning модел? Ами пускаме TensorBoard. TensorBoard, казваме, лог директорията е тази директория, която е Lightning Logs. И стартира TensorBoard, нека да го отворим, да ви покажа какво представлява той. Малко ще увелича. Той ви показва различни метрики, които по подразбиране се генерат. Най-важните са две. Validation Accuracy и Validation Cross Entropy, които най-общо казано ще ви ги симплифицирам по този начин. Точността винаги искаме да расте нагоре и нашия модел да става по-точен, а Cross Entropy-то, за да не влизаме много в математически детайли, си определите някаква метрика, която трябва да намаля. Тоест това са усреднявания на грешките, които прави нашия Machine Learning модел. И това, което забелязваме в момента, не знам дали се вижда, може би се вижда, че в момента нашия Machine Learning модел така доста шава. Тоест, вижте, тая Cross Entropy вместо да намаля, тук е намаляла, тук е пораснала и като цяло този Machine Learning модел не се държи много добре. И защо се получава това? Защото по подразбиране невронната мрежа, която ме подадена, той се опитва да променя всички параметри на тази невронна мрежа, които са тая, която ползваме са няколко милиона, няколко или не съм сигурен, може да видим след малко, и не използва бенефитите на това, на така наречен transfer learning. Какво е transfer learning? Има някаква невронна мрежа, която е обучена на примерно 15 милиона снимки от ImageNet дейтасета
И тя вече е научена да разпознава различни патърни, форми и неща, които намира в снимките. И ни е хубаво да стъпим над тази вече, да използвам нещо готово, някаква понаучена невронна мрежа и да обучим само последния слой от невронната мрежа, така речената глава в термините на машинно лърнинга, която да се опита да намапне всички неща, които сега научил мрежата, към домейна, който ни представим, т.е. към снимките на буклук, на пластмаса и така нататък. За тази цел ще каем на цялата мрежа да замръзне, т.е. всички неща, които вече е научила, като патърни, когнишни и други неща в ранните слоеве, да замръзне, а ще обучим само последния слой на мрежата да разпознава по-добре нашите данни. Как се прави това нещо? Връщаме се обратно, спираме и казваме на тренера Freeze. Използвай стратегия Freeze, по дефолт е No Freeze. И сега пускаме на ново обучението и да видим как ще се представи в момента мрежата. Като ето, още веднага виждаме разликата в първичния output, който има. В момента мрежата ще обучи само 12 000 параметъра от всичките 11,2 милиона параметъра, които има. В предното, когато беше unfreezната цялата мрежа, ние се опитахме да обучим всичките 11 милиона параметъра и буквално тя правиш някакви неща, нали? Опитваш се да надгражда и да прави и не беше толкова предиктив какво ще се случи. Сега, като и казахме, замръзни на цялата мрежа и само последния, само главата да обучим така, че да адаптираме към нашия домейн и към снимките, които имаме, очакваме, че нещата ще са по-добре. Нека да се върнем и да видим какво се случва. И ето, версия 2 е розовкото. Както виждате, нещата са доста по-добре. Ето, точността е доста по-добра от предишната и грешките са доста по-малко от предишните. Тоест, само с този електрик, пак една линия код, която променихме, нашата мрежа вече почва да става още по-добра. Въпросът е, можем ли още по някакъв начин да я подобрим. За тая цел трябва да видим. Сега ще я спра, защото няма смисъл да върви. Ще трябва да разберем реално каква мрежа ползва класифайера out of the box. Навигираме с F12 към този класифайер и тук може да видите мрежата, която се ползва под разбиране е ResNet 18. ResNet идва от Residual Network и 18 са броя на слоевете, които има тази невронна мрежа. Ако искате малко повече да разберете за нея, има PyTorch Image Models, едно репо в GitHub, отваряте го, отивате в Results и отваряме Results ImageNet и тук сега ако напиша ResNet 18, това е невронната мрежа, която се ползва под разбиране. Виждате, тя не е много точна, не знам колко се вижда. Нейната точност е около 70% на ResNet 18. Но друго нещо, което е интересно е, че тя очаква картинките, които ние подаваме, да са с размер 224x224. А по подразбиране в Lightning Flash размерът е по-малък, 196. Аз сега в момента си говоря с техния екип да се промени този дефолт, да стане по-друг. Това, което ни може да направим е да се върнем обратно и да кажем, ще направим една трансформация на снимките. И тази снимките, които ги получаваме, ще искаме да са с image size 224. Защо? Защото нашата мрежа очаква снимките да са с размер 224, а ние в момента сме показвали по-малки снимки, 196. В момента мрежата ще почне да вижда повече, защото ще преоставим по-голяма снимка, повече пиксели и тя ще му е по-добре да се научава. Как се прави това нещо? Ами в Data модула, който имахме, казваме, използвай Transform Keyword Аргумент с image size 224. Така се прави с този фреймворк, който ползваме ни. Пускаме в момента на ново тренинг лупа. Вече сме на версия 3 на нашия модел. И нека да видим какво се случва. Така. Връщаме се обратно, отваряме тензорборда. В момента ще гледаме оранжевкото. И очакваме оранжевкото да е... Дай го направим някакво по-изгрящо.
Примерно е такова. И виждате още в първата епоха, това е малко по-голямо от... Тъмносинюто е малко по-голямо от пембяното, което беше за версия 2. Също важи за точността. Тоест, пак става малка промяна, файн-тюнвайки и това, снимките, които използваме да са с правилния размер, който очаква мрежата, тя става все по-добра и по-добра. И ако се върнем обратно, и вим вече сме на втората епоха, очакваме, ето виждате, грешките намалят, а пък точността нараства. То е точно това, което очакваме да се случи. Т.е. буквално с 3 реда код, ние си направихме нашата невронна мрежа по-добра. Естествено, можем да направим още подобрение. Сега ще ви покажа какви са те и какво може да направим. Така... Показах ви PyTorch Image Modules. Това, което може да направим, е да почнем да ползваме малко по-добър модел. На база на данните, които има в PyTorch Image Modules, тук има стотици невронни мрежи, които може да ползвате ви. Аз не знам точно колко са. Я да ги видим. 668 модела може да ползвате на готово, така че да видите кой върши работа. И понеже тези модели са много и най-различни от различни семейства, може да използвате ето Kaggle Board, който Kaggle е, представете си, като, също като Jupyter Notebook, само че веб-базирано. И тук някой е синтезирал данните, които има, т.е. данните, които са предоставени от, от PyTorch Image Modules и ви показва направен тази графика, която ви показва как да си изберете по-подходящ модел. По Хикса имаме колко е бърз модела, а по Y-ка имаме колко е точен. И както виждате тук долу най-вляво, неприятно е резният 18, а нашата цел е да сме и тук горе някъде. За тази цел може да ползвате или по-голям резният, примерно резният 50, или да изпробвате някои от другите модели, които има в PyTorch Image Modules. Сега нашата цел е да това не го правим, пресирадма с времето. Така че трябва да съм много бърз. Тук голям дисклеймър правя. Правих рехърсъл на тази презентация от не час и половина. Така че надявам се да имате търпение, да ме изтърпите още поне един час. Да връщаме се обратно и ще ви покажа още един трик. Ще ми трябва да още 5 минути. Още един трик, който може да направите. Първото нещо е да видите реално как изглеждат снимките, които как ги вижда модела снимките, които имате в момента. Натискате тук и използвайки Data Model Show Train Batch, може да видите какво реално вижда Data Model в момента. И това са снимките, които вижда. Единичките числата отгоре са категориите, които има той. За тази цел обаче, по подразбиране, има някакви дефолтни трансформации, които се аплайват в фреймворка. Едната от тях е ресайзването, което ви показах. Но нека да видим други трансформации, които се аплайват. Натиснах ли го това? Да. Ето виждате ги трансформациите в момента. Show load sample. По-надолу трябва да е другата трансформация. Ето я. Show per sample transform. Какви трансформации с плотен? Първо се ресайзват снимките доколкото трябва и след това се нормализират. На база на тия 15 милиона снимки, които ви казах от имичният, излечени са стандартно отклонение и медианата на снимките и те се нормализират. Какво може ние да направим, за да подобрим, е да планим някакви best practices и custom трансформации за нашия модел. Аз съм ги изнесъл пак от PyTorch Image Modules репозиторито и съм използвал негови трансформации, които са доста богати, правят horizontal flip, vertical flip, променят цветове, кропват снимката на различни места и като цяло best practices за трансформациите са плайнати и може да обучим нашия модел да стане по-добър и по-отговорен към да се представя по-добре в реалния свят. Стартираме в момента този тренинг, няма да гледаме какво се случва, повярвайте ми, това работи както трябва и се тренва доста по-добре. И минаваме към финалната фаза, която е
имаме го този модел, в момента той е обучен под някакъв начин и ние трябва да го деплойним. И сега ще покажа най-бързи начин да деплойните PyTorch модели, е да използвате PlayTorch фреймворк от Facebook. Какво представлява този фреймворк? Това е фреймворк, който е написан на React Native и ви позволява бързо и лесно да интегрирате съществуващи модели в т.е. моделите, които сте направили в мобилни приложения, и той ви позволява пак бързи итерации, прагматично да се тествате нещата. За тази цел се ползва PlayTorch Mobile App. Всеки от вас може да си го инсталира. Отидете в App Store и търсете PlayTorch и ще ви излезе мобилния апликейшън. И какво имаме тук? Имаме този Playground, в който може да си депоним нашия модел на мобилното устройство. В случая аз съм депоинал модела в GitHub репото, където ще се подвиза source code на това нещо. Ето PTL модел. Как е генериран PTL модела? Генериран е чрез малко Python код. Какъв е кода да се генерира? Ами взимаме чекпоинти, които са генерирани за версията, която е която искаме, която е най-добрата версия от модела. И грубо казвам, първо го трансформираме на Torch скрипт. Това е скрипт, който да може бързо да рънва на някакво устройство. Оптимизираме го този скрипт за мобайл. И накрая го сейваме, чрез това Save for Light Interpreter, го сейваме до PTL модел. Грубо казвам, модела, който сте генерирали в момента с всичките данни, които има той, го конвертираме до модел, който може да се консумира от мобилното устройство. Качвате го този PTL някъде. Аз случай съм го качил в GitHub, където ще постна source кода на презентацията. И си слагам мобилното приложение, което има, и ще деплойна този същия апликейшън на мобилното си устройство. Та за тази цел трябва да си инсталира мобилния апликейшън и да си мирър на екрана. Ето в момента виждате му iPhone, който е тук. Отварям PlayTorch мобилния апликейшън. Понеже вече съм си го лоудвал, ако не бях лоудвал, щях да сканирам QR кода. Натискам това и в момента зарежда, ето виждате Live е това нещо, в момента даунлоудва модела, който имам който съм сложил в GitHub на мобилното устройство и почва да разпознава. Виждате горе класовете, които имам в момента. За тази цел съм се подготвил от къщи с малко домашен буклук, който сега ще ви извадя. И първото нещо, което има, е един картон, карборд, който го показвам на нашия модел и виждате, той изписва карборд. Другото нещо, което имам, е една пластмасова бутилка, която всеки от вас е виждал. Виждате, показва пластик. Да стане още по-интересно, има едно кенче, столично вайс, без да правим реклама. Показваме го, изписва метал. И финално, днеска чуя се какво да изкарам и получих от Техен писмо за топлата вода. Изкарваме го него и виждате пейпър. С това презентацията ми приключва към своя край. Освен още 50 минути, които имам да ви показвам. Шикувам се. Отиваме към финалните слайдове, които са, който от вас е свалил мобилния апликейшън, може да сканира този QR код и ще зареди същия мобилен апликейшън, който аз сранах на моят телефон. В GitHub /liga/pragmatic-machine-learning ще е целият код от тая презентация, а на долния адрес пък и самата презентация ще кача там. И понеже времето ми свършва, но ви благодаря за отделеното време, искам да се разделим с вас с мотото на ST6. Много ти благодаря.